Иван ТВ и днес аз правя обещания от първи епизод на Need for Speed. Нататък ще се включи с мен и другият, т.е. Пламен. В момента му се тегли, но нямам никакво търпение. На мен ми се падна някакво Порше. Какво Порше, бе, че той не се пада? Трябва сега ще видиш, трябва да вземеш кола. Не знам какво е, това аз дори не мога да познавам. Не, трябва там да си избираш мази или какви някакви грозни. Аз избрах тази тъпата. Добре, иначе, да, и играта може да се стигнете безплатна, да, общо ето. И сега ще се опитам да намеря някакво състезание. Само секунда. Search for events. Да, cool. Добре, как се търси състезание? Jump to safe house. Добре, намерим състезание. Просто безразборно каране и да. Сега ще ви кажа колко може да дига тази бричка. Йочка, някакви Nissan. Да, някакви много тъпи. Знам. Вземи си ония Nissan, аз взех някаква тъпа Mazda. Не, моето е Nissan, ама някаква с очички. Моята ще бъде Dodge. Dodge. О, ма гълна и първата ли, бе? Да. Че тя е много тъпа. Що е? Макар да сме на света, бе. Аз нещо. Ти не можеш. Ама гей. Каква ще бъде? Сега взема последната. Аз взема Mitsubishi. Не, вземи като моята, у нас последната. Моля да вземи с последната. Дава кефе. Знаеш коя е бърза? Бърза е колкото трамвай. Преди конферно имам това и разкарам като аз. Вече не искам да скола, искам да и такъв Nissan Silvia, ама как? Ти си много зле, бе. Удако. Чек и последната кола карай, молята. Она с големите очи. Да, взехи. Да, много ма рада. Сега как да се намерим? Чакай сега. Значи трябва да натисна социал. Request, group list, blocked, recent players. Handbrake. Как се добавя някой? Как да добавя някой? Аре, махай се, бе, чуп. Къде си, бе, човек? Чакай! Чупа. Че как се пишеш? Чупа. Че как се пишеш да те добавя в приятели? Какво направи? Че как се пишеш, бе? Пламене, цъкай спейса. Пламене, как се пишеш? Аз още на... Чак, тук има едно състезание, ще ги бия тя. Че просто ми кажи как се пишеш, горе ти ги пишеш. Не знам. Какво? Не знам. Аре, кажи бе, брат. Знаеш колко е изнемещо? В момента не мога. Че горе ти го пише. Я го напиши в скайп. Да. В момента не мога. Чек, аре ме напиши ми го в скайп. Спелувам Ел. Чакай. Сега чакай малко. Чакай да добавя приятели. Как се добавя приятели? Да, спокойно се. Социал. Така. Виж ли? Ел, да. Ю. Да. Ди. Да. Ей. Да. Кей. Да. Ю. Удако. Да. Аре, пратих ти. Сега учиди на социал, то че е и там горе. What? На социал. То че е и там горе. Тук някакъв дрифчи и аз дрифтя с него, ама на мен не ми се получава никак. И как го прави този дрифчи? Аз мога да гледай коста. Аз съм последния след те, дигам 6 км. Чек, аре, приели ми. Знам как. Чек, натисни на социал, който ти е там горе в майка. Където бе? Аз в момента играя. Да, то ти е в играта. Или просто натисни какво беше това? Натисни ESC. Да. Натисни ESC и натисни после социал. Да. И там трябва да ти излезе един Неси, де ти е пратил покана. Там няма такъв. Добре, хора, значи за малко спираме клипа, защото... Да. Това ще ми изрежда. Добре, хора, тук сме, добавихме с приятели и сега ще... ще се опитам да го предложа да играем в състезание. Така. Добре, значи натискам на теб и какво трябва да направя да ти предложа? Вил драйвер профил, remove friend, invite to group. Чакай! Инвайтнахте за група, чакай малко, спираме за малко клипа. И така, тук сме да направим си един нов драйвер. И да, сега почваме на ново, ще се отпича и да, аз съм някакъв луд. Сега само, че не знам, мога ли да започна състезание сега?
да видят малко пачки, защото... War First Race. О, колата! Фак, викам, това е моята кола. Сега ще се състезавам. Офясках, не съм се любя, ама къде. Газ! Дай газ! Чек, защо само ми дрифче, бе? Аз искам просто лек. Топ. Втори съм! Дай газ! О, той си го спомня от Need for Speed с Карбон. Като бях по-малък и играх с баща ми. Мои времена бяха. Чек, моята малко намали звука. Добре. Чек, моята намали звука. Защото съм първи и трябва да победя. Пише принуждаваш ме. Чай малко, аз трябва да победя. Ако не победиш, ще развикам. Няма победиш спокойно. Аз не знам ли трябва да учи Паулина. Holy fucking shit. Нидрос. Гачи гадния мап. Аз само гледам към картата. Сей. Вижте моите епични забои. Аз махам табелките за забоите. И правя дрифтове. Човек, аз някакво дръпнах, знаеш колко пред тях. Аз... Нидро. Човек, те направо не са ми вече на мапа. Ладно ми взема наркотици и става по-бързо. И да, хора, продължаваме състезанието. Чек, какво е това, бе? Майко. Какъв това якия мап. Кя ги дигнем. Чек, имахме ли нещо по-български? По-български. Пак се започва. Гледай го този. Сега тук снима. Охо, забравих! Добре, сори хора. Първо искам да кажа, че ние сме седми клас. Добре, и сега кола? Играем в руско. Да, че играем в руското училище. Сега искаме next. О, дараха ми пари! 300 лева. Запомнете от мен. Ако сте първо училищна, не кажете на майка си, че искате да учите руски. Ще лекна тая карта. Получих нитро. Не искам нитро, искам нещо по-хубаво. Цъкаш на нитро. Къде е нитрото? Кое е нитрото? Отляво има едни такива копчета и има една стрелка и къде която пише нитро. Аз го пускам съвсем. Каквото и бе? Цъкаш едно. Ай, сега състезаваме. Цъкаш едно. Добре, сега как да пусна някакво друго състезание? Дироза. О, шит. И сега аз... тук има някакво състезание, май. Състезание ли? Синглплеер. Да, искам. Ей, ще се състезавам. Чик, знам една игра, където, дадеш ли малък завой, то ти прави цял дрифт. Дадеш ли малък завой, да ти прави цял дрифт? Сема. 5 for the 5. Дай газ. Много ще играем без... Не искам нитро, бе. То се отключва, бе. Не знаеш. Каквата кола ляво, бе. Цъкаме. Да, я знам, обаче аз малко ще събера пари да си апгрейдвам колата. Какво трябва да цъкам? Чеки малко, че тук труша спирки. Труша спирки. Че труша спирен. Аз спира на госпожата го откраднах. Разбира се. Радоева ли? Митко. Да, Митко. Митко е неговия чорап. Помниш ли господина по география как речеше Данито? Малко. Дамян е. Дамян. Да, Дамян. Дамян. Дамяне! Ама господине, аз съм Даниел. Данаиде! После Данаил.
Ай, сега супер. А помниш какво ми беше казал на мен? Не, то са ми оня заместника по английски. Да. Кой идиот каза билката? Аз не искам такива шутове в клас. Защото ще ти дам една задача, дето няма ти стигне времето и ще имаш двойка. Чик, са към някакви работи, дето не знам какво са. Ой, победих. Аз съм втори, чик, не знам какво правя, аз съм втори. Добре, пак ли теста ще ми дадат? Ти или бе, поколик. Сега те цупи. Добре. Сега Избираме цупи. ската, избираме тая и отново ни дава нитро. Така. Добре, клипът ще бъде още малко, защото просто имам намерение, че... То ме прецака. Click the race now or button. Бях трети. Не, сега съм трети. Чека, аз май ще играя с някакви... Чека, аз ще играя с някакви мултиплеер. Аз съм мултиплеер, съм трети. Бях първи и се блъснах в един камън. Марко, този седмо ниво. То са някакво про. Как го викаш? Добре, май съм петко ли? Зато минах чорап. Шурап. Не. Какви са тия с бързите коли? Аз съм с някаква първо ниво кола. Тук има някакъв с седмо ниво кола. Защо? Ползвай се малко... Бирасен. Подраници на 11 нито. Къде е 11? Аз нямам 11 на клавиатурата. 15 вече. Чек, аз нямам 11 на клавиатурата, пак това ми пише, че се стои, се не пуска нитрото. Не, пуска с едно. И сега ще го мина той, въпреки че е седмо ниво. Нитро! Това си някаква много яка кола, бе. Реди? Да, че тук ме с някакви егати яките коли. Обаче на мен нещо почва гадно да ми лага. Какво става тук, бе? Yes! Аз съм втори! Yes! И аз съм втори. Не, преди аз го минах. Чекай ще го бъда първи, ако не беше при... 270 кашче. Това. Гачи, Yes! то са и гачи бързия. Човек! Почти чак да мина седмо ниво кола, пък аз съм второ ниво. И съм с първи левел кола. И тук босах някакъв ще се забавя. Аз човек само с него ли състезавам, бе? Съм в някакъв вен. Аз съм левел втори. Ще играя с левел четвърти и Аз ще играя левел срещу пети. левел седми. Аз в момента играя срещу левел седми. И левел, и там няколко още левел четвърти, обаче някакъв идва, който ще ме задмине. Нитрос! Как така мина? Опа! Ще играя срещу левел. Чек, той точно на финала мина. Аз съм трети. Поне не съм последен. Колко пари ще ми дадат? Те ми дават по 4500, пък бях... Да, 4500, пък бях последен. Пък бях трети. Добре, ще изгравим още едно състезание, само ще спра за малко на пауза. Така, добре, продължаваме, ще търсим още едно състезание. Натискаме Join и влизаме в състезанието. Омага, левел 13, левел 11, левел 4 и левел 4. Аз съм левел 2, левел 5 пак сега. Тук последното място. Последното място ни е в Кърпа вързано. Аз скорям, че не мога да намеря една кола. Аз съм бъркал пътя. Чакай сега. Добре, лоудинг. Добре, Никола ще ми зарежда. Are you ready? Защо ми зарежда толкова много? Добре. Газ! Какви са тези? В момента се намираме на обичайната последна позиция, но вече се изкачваме на втора позиция. И минахме 11 левел кола, което за мен е голямо постижение. Но
но това не означава, че сме втори до края, което е малко гадно. Пак ще съм втори или трети някъде там. Сигурно, обаче аз играя срещу левел четвърти. Чек, значи, какво стана? Значи ние започваме някакъв евент, някакъв с някакъв сам и ги блъска всичките и минава буквално мина през един. Аз съм последен! Аз съм втори. О, аз взех 4000. И 500, нали? За последно място някакво. И рейс аген. Ули сте, бе. Аз чекай така ще се събирам и ще си апгрейд на колата. Тук има... О, добре, бе, сема лево 5. Следният чек дръпна страшно напред. И... Мале, тази кола може да диги много, е. Моята е най-слабата. И моята е най-слабата пак. Аз играя срещу левел 4, левел 4, левел 5, левел 11, левел 13. Аз съм левел 2. А и аз съм лево втори човек. И съм втори. Яко. О, аз започвам евент. Аз въобще не знам какво правя, аз просто цъкам Р-М-Ч. РМЧ. Ох, той май първия да я завърши, да я знаеш. Ма не знаеш колко време клепям. Първия завърши, пък аз на мен ми остават още 50 км да завърша. Не, бързкам се, ето го финиша. Добре, финишираме втори. Все пак сме левел втори. Играхме срещу левел 11, левел 13. Значи, на първо място е оня, лето е левел 11. На второ сме ние, на трето е оня левел 4. На четвърто е някакъв левел 4 и той. Четвърти е левел 13. Направо. Добре, даване. О, дадем 5250. Нецкаме. Ето тази карта. Power Up. Каквото и да е, не знам. И добре хора, ще завършим клипа с един в дрифт. Добре, както и да е, не мога. О, BMW. Добре, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал и... Чао!
И здравейте хора, ние сме BayClan TV и днес аз правя обещаният първи епизод на Need for Speed. Нататък ще се включи с мен и другият, т.е. Пламен. В момента му са тегли, но нямам никакво търпение. На мен ми се падна някакво Порше. Какво Порше, бе, че и той не се пада? Трябва сега ще видиш, трябва да излезеш кола. Да, знам какво е, това аз дори не мога да познавам. Не, трябва там да си избираш мази или какви някакви грозни. Аз избрах тази тъпата. Добре, иначе, да, и играта може да се стигнете безплатна, да, общо ето. И сега ще се опитам да намеря някакво състезание. Само секунда. Search for events. Да, кул. Добре, как се търси състезание? Jump to safe house. Добре, намерим състезание. Просто безразборно каране и да. Сега ще ви кажа колко може да дига тази бричка. Йочка, някакви Nissan. Да, някакви много тъпи. Знам. Вземи си ония Nissan, аз взех някаква тъпа Mazda. Не, моето е Nissan, ама някаква с очички. Моята ще бъде Dodge. Dodge. О, ма гълна и първата ли, бе? Да. Че тя е много тъпа. Що е? Макар да сме на света, бе. Аз нещо. Ти не можеш. Ама гей. Каква ще бъде? Сега взема последната. Не, аз взема Mitsubishi. Не, вземи като моята, у нас последната. Моля да вземи с последната. Дава кефе. Знаеш коя е бърза? Бърза е колкото трамвай. Преди конферно имам това да изкарам като аз. Вече не искам да скола, искам да и такъв Nissan Silvia, ама как? Ти си много зле, бе. Удако. Чек и последната кола карай, моля те. Она с големите очи. Да, взехи. Да, много моля да. Сега как да се намерим? Чакай сега. Значи трябва да натисна социал. Request, group list. Blocked, recent players. Handbrake. Как се добавя някой? Как да добавя някой? Махай се, бе, чета, чуп. Къде си, бе, човек? Чакай! Чупа. Че как се пишеш? Чупа. Че как се пишеш да те добавя в приятели? Какво направи? Че как се пишеш, бе? Пламене, цъкай спейса. Пламене, как се пишеш? Аз още на... Чак, тук има едно състезание, ще ги бия тя. Че просто ми кажи как се пишеш, горе ти ги пишеш. Не знам. Какво? Не знам. Кажи бе, брат. Знаеш колко е изнемещо? В момента не мога. Че горе ти го пише. Лудаку. Я ми го напиши в скайп. Да. В момента не мога. Чек, ме напиши ми го в скайп. Пълвам Ел. Чакай. Сега чакай малко. Чакай да добавя приятели. Как се добавя приятели? Сещих се. Социал. Така. Виж ли? Ел, да. Ю. Да. Ди. Да. Ей. Да. Кей. Да. Ю. Удако. Да. Пратих ти. Сега учиди на социал, то че е и там горе. На социал. То че е и там горе. Тук някакъв дрифчи и аз дрифтя с него, ама на мен не ми се получава никак. И как го прави този дрифчи? Аз мога да гледай коста. Аз съм последния след те, дигам 6 км. Чек, приели ми. Знам как. Чек, натисни на социал, който ти е там горе в майка. Къде ти, аз в момента играя. Да, то ти е в играта. Или просто натисни какво беше това? Натисни ESC. Да. Натисни ESC и натисни после социал. Да. И там трябва да ти излезе един Неси, де ти е прачил покана. Там няма такъв. Добре, хора, значи за малко спираме тупа, защото... Да. Това ще ми изрежда. Добре, хора, тук сме, добавихме с приятели и сега ще... ще се опитам да го предложа да играем с състезание. Така. Добре, значи натискам на теб и какво трябва да направя да ти предложа? View driver profile, remove friend, invite to group. Чакай! Инвайтнахте за група, чакай малко, спираме за малко клипа. И така, тук сме да направи си един нов драйвер. И да, сега почваме на ново, ще съм пичове и да, съм някакъв луд.
Сега само, че не знам, мога ли да започна състезание сега? Да ми дадат малко пачки, защото... War First Race. О, колата! Фак, викам, това е моята кола. Сега ще състезавам. Офясках, не съм се любя, ама къде. Газ! Дай газ! Чек, защо само ми дрифче, бе? Аз искам просто лек. Топ. Втори съм! Дай газ! О, той се го спомня от Need for Speed с Карбон. Да бях по-малък и играх с баща ми. Мои времена бяха. Чек, моята малко намали звука. Добре. Чек, моята намали звука. Защото съм първи и трябва да победя. Пише принуждаваш ме. Че малко, аз трябва да победя. Ако не победиш, ще развикам. Няма да бъдеш спокойно. Аз сега не трябва да отида. Паулина. Holy fucking shit. Нидрос. Гачи гадния мап. Аз само гледам към картата. Сей. Вижте моите епични забои. Аз махам табелките за забоите. И правя дрифтове. Човек, аз някакво дръпнах, знаеш колко пред тях. Аз... Нитро. Човек, те направо не са ми вече на мапа. Ладно ми взема наркотици и става по-бързо. И да, хора, продължаваме състезанието. Чек, какво е това, бе? Майко. Какъв това якия мап. Кя ги дигнем. Чек, имахме ли нещо по-български? По-български. Пак се започва. Гледай го този. Сега тук снима. Охо, забравих! Добре, сори, хора. Първо искам да кажа, че ние сме седми клас. Добре, и сега кола? Играем в руско. Да, че играем в руското училище. Сега искаме next. О, дараха ми пари! 300 лева. Запомнете от мен. Ако сте предучилищна, не кажете на майка си, че искате да учите руски. Селект на тая карта. Получих нитро. Не искам нитро, искам нещо по-хубаво. Цъкаш на нитро. Къде е нитрото? Кое е нитрото? Отляво има едни такива копчета и има една стрелка и къде която пише нитро. Да, нитро. Аз го пускам съвсем. Каквото и е? Цъкаш едно. Ай, сега състезаваме. Цъкаш едно. Добре, сега как да пусна някакво друго състезание? Дироза. О, шит. И сега аз... тук има някакво състезание, май. Състезание ли? Синглплеер. Да, искам. Ей, ще се състезавам. Чик, знам една игра, където, дадеш ли малък завод, то ти прави цял дрифт. Дадеш ли малък завод, да ти прави цял дрифт? Сема. 5 for the 5. Дай газ. Много ще играем без... Не искам нитро, бе. То се отключва, бе. Не знаеш. Каквата кола ляво, бе. Цъкаме. Да, я знам, обаче аз малко ще събера пари да си апгрейдвам колата. Какво трябва да цъкам? Чеки малко, че тук труша спирки. Труша спирки. Че труша спирен. Аз спира на госпожата го откраднах. Разбира се. Радоева ли? Митко. Да, Митко. Митко е неговия чорап. Помниш ли господина по география как речеше Данито? Малко. Дамян е. Дамян. Да, Дамян. Дамян. Дамяне! Ама господине, аз съм Даниел. Данаиде! Да, после Данаил.
Ай, сега те супер. А помниш какво ми беше казал на мен? Не, то са ми оня заместника по-английски. Да. Кой идиот каза билката? Аз не искам такива шутове в клас. Защото ще ти дам една задача, дето няма ти стигне времето и ще имаш двойка. Чик, са към някакви работи, дето не знам какво са. Ой, победих. Аз съм втори, чик, не знам какво правя, аз съм втори. Добре, пак ли 300 ще ми дадат? Ти ли бе, поколик. Сега те цупи. Избираме ската, избираме тая и отново ни дава нитро. Така. Добре, клипът ще бъде още малко, защото просто имам намерение, че... То ме прецака. Click the race now or button. Бях трети. Не, сега съм трети. Чека, аз май ще играя с някакви... чека, аз ще играя с някакви мултиплеер. Аз съм мултиплеер, съм трети. Бях първи и се блъснах в един камън. Марко, този е 7 ниво. То са някакво про. Как го викачи? Добре, май съм 5 коли. Зато минах чорап. Чорап? Не! Какви са тия с бързите коли? Аз съм с някаква първо ниво кола. Тук има някакъв с 7 ниво кола. Защо? Използвай си малко... Бирасен. Подраници на 11 нито. Къде е 11? Аз нямам 11 на клавиатурата. 11 вече. Чек, аз нямам 11 на клавиатурата, пак това ми пише, че се стои, че не пуска нитрото. Не, пуска с едно. И сега ще го мина той, въпреки че е 7 ниво. Нитро! Това си някаква много яка кола, бе. Реди? Да, че тук ме с някакви егати яките коли. Обаче на мен нещо почва гадно да ми лага. Какво става тук, бе? Yes! Аз съм втори! Yes! И аз съм втори. Не, преди аз го минах. Чек ще го бъда първи, ако не беше при... 270 кашче. Това. Гачи, Yes! То са и гачи бързия. Човек! Почти чак да мина 7 ниво кола, пък аз съм второ ниво. И съм с първи левел кола. И тук босът някакъв ще се забавя. Аз човек само с него не състезавам, бе. Съм в някакъв вен. Аз съм левел втори. Ще играя с левел четвърти и аз ще играя срещу пети. левел 7. Аз в момента играя срещу левел 7. И левел, и там няколко още левел четвърти, обаче някакъв идва, който ще ме задмине. Нитрос! Как така мина? Опа! Чек, той точно на финала мина. Аз съм трети. Поне не съм последен. Колко пари ще ми дадат? Те ми дават по 4500, пък бях последен. Да, 4500, пък бях последен. Пък бях трети. Добре, ще изгравам още едно състезание, само ще спра за малко на пауза. Така, добре, продължаваме, ще търсим още едно състезание. Натискаме Join и влизаме в състезанието. Омага, левел 13, левел 11, левел 4 и левел 4. Аз съм левел 2, левел 5 пак сега. Тук последното място. Последното място ни е в Кърпа вързано. Аз скорям, че не мога намеря една кола. Аз съм бъркал пътя. Чакай сега. Добре, лоудинг. Добре, никога ще ми зарежда. Are you ready? Защо ми зарежда толкова много? Добре. Газ! Са тези! В момента се намираме на обичайната последна позиция, но вече се изкачваме на втора позиция. И минахме 11 левел кола, което за мен е голямо постижение. Но
но това не означава, че сме втори до края, което е малко гадно. Пак ще съм втори или трети някъде там. Сигурно, обаче аз играя срещу левел четвърти. Чек, значи, какво стана? Значи, ние започваме някакъв евент, някакъв с някакъв сам и ги блъска всичките и минава напред. Чек, буквално мина през един. Аз съм последен! Аз съм втори. Ой, аз взех 4000. И 500, нали? За последно място някакво. И рейс аген. Ужас сте, бе. Аз чекай така ще се събирам и ще си апгрейдна колата. Тук има... О, добре, бе, сега лево 5. Следният чек дръпна страшно напред. И... Мале, тази кола може да диги много, е. Моята е най-слабата. И моята е най-слабата пак. Тя се играе срещу левел 4, левел 4, левел 5, левел 11, левел 13. Аз съм левел 2. А и аз съм левел 2, човек. И съм втори. Яко. О, аз започвам евент. Аз въобще не знам какво правя, аз просто цъкам Р-М-Ч. Ръмъче. Ох, той май първия да я завърши, да я знае. Ма не знаеш колко време клепирам. Първия завърши, пък аз на мен ми остават още 50 км да завърша. Не, бързкам се, ето го финиша. Добре, финишираме втори. Все пак сме левел втори. Играхме срещу левел 11, левел 13. Значи, на първо място е оня, лето е левел 11. На второ сме ние, на трето е оня левел 4. На четвърто е някакъв левел 4 и той. Чек! Четвърти е левел 13. Направо. Добре, дава ни... О, даде ми 5250. Натискаме ето тази карта. Power Up. Каквото и да е, не знам. И добре хора, ще завършим клипа с един в дрифт. Добре, както и да е, не мога. О, BMW. Добре, хора, това беше от клипа, надявам се да ви е харесал и... Чао!